Здравейте! Чували ли сте за коластра? Тя е част от суперхраните на фирма Aquasource. Хилядолетия тази първа храна на бозайниците е представлявала защита за тях и потомството им. Осигурява важни минерали, микроелементи и накратко казано дава имунитет на готово. Усвоява се почти на 100%, разпознаваема е от тялото и може да се използва от всеки дете или възрастен. Коластрата се добива от крави и съдържа лактоферин и ацидофилус, пробиотик на Aquasource за тънките черва, както и голямо количество имуноглобулини. Ускорената регенерация е друг позитив на коластрата. Тя предлага защита от бактерии, вируси, паразити и други. Препоръчваме при децата, при възрастните, при хронично болните и при активен спорт и труд, но разбира се, всеки може да я приема и да подобрява имунитета си с нея. Една от най-добрите суперхрани на марката и моят първи сблъсък с продуктите и тяхното безспорно действие. Ако искате повече информация, моля, пишете ми на лично съобщение. Благодаря ви!